Здравейте хора, аз отново съм Дени и след толкова много време се завръщаме с YouTube видеята и ще играем Fortnite. Много хора мислят, сега като видяхте, че имам аурата, сега си мислите, че съм добър на Fortnite ли? Ами не, всъщност аз съм много слаб на Fortnite. Имаше преди, като миналата година може би и тази година, като цяло от началото, без ранкет, няма играме ранкет, защото просто съм слаб. Имаше период, в който бях много добър. След това спрях да играя за доста време. И станах доста по-слаб от това, което бях преди. Да. Сега имам много скинове, но това са от преди доста време. Аз тотално бях спрял с Fortnite, но като върнах OG Fortnite, се завърнах и аз. Да, сега си мислите, че съм добър с тая аура. Всъщност аз съм много слаб. Наистина съм страшно слаб. Това го казвам. Просто аурата не прави нищо. И да. Това видео се надявам да не е много дълго и да не е много късо, за да може какво да гледате вие. И да. Аз играя по принцип с приятели, които са много по-добри от мен и са от моят клас. И са много по-добри от мене и аз играя с тях, за да ме дигат на ранкет и да. Правил съм от този сезон, мисля, че 3 победи насам на Solo Battle Royale и една на ранкет, ама не на соло, а с моите приятели. Просто на ранкет е много трудно. Наистина е мега трудно. И аз на ранкет почти нищо не мога. Наистина, да знаете, аз много трудно ги оцелвам. Страшно трудно ги оцелвам. Сега къде ще скачаме? В Fatal Fields аз мисля скочиме. В фаталните полета, в тази хубава фермичка. Аз съм страшен нуб на Fortnite и това видео се надявам да бъде много забавно и интересно. И сега се мятаме. Какво да правим? Мятаме се. Така. Мятаме се. Това ми е глайдера. Той е малко като... Той е чудовище. Ще се метнем. Да ви кажа. Бих искал не тази къщичка. Да се метна. Шет. Тук пади някакъв Наруто скин. Дето сигурно е много добър, между другото са... Ако ме питате дали обичам да ги ръшвам, да ги бия, не, аз буквално преди много правих килове, килрекорда ми беше много. Тоест, да, но сега просто нищо общо с преди. Да, така, добре. Първото оръжие ни е МК, имаме чук-джук. Така обаче, шит, има Наруто скин. Ръшваме Наруто скинът. Шет, и той е взел оръжие. Мислех си, че е за скирка и че няма оръжие. Той много спами обаче става МК, нещо. Ако свършиха ми патроните почти. Аре бе, не мога да го оцеля, просто вижте колко съм зле. 0 патрони. Трябва да го оцелиме. Веднъж. Аре бе, мале, убихме го. Убихме го с кирката оскапан Наруто скин и сега време се умитаме, защото съм на 7 демидж. И много бързо мога да си замина. Леле, този Наруто скин не беше добър като цяло. Не знам от начало, що се стресирах, като го видях. Обаче как ми свършиха патроните, добре, убихме го с кирка като цяло. Като цяло можехме да го убиеме не с кирка, ама аз не го оцелвах. Тук да презареждиме, добре, не ни трябва. Пиеме чук-джуга, защото вижте на 7 кръв съм буквално. Трябва ми малко живот. Тук между другото, ако има някакъв много добър, се притеснявам през прозореца да не ме стрелне и да замина.
Едитите също не мога да едитвам изобщо. Добре, тук едитнах всъщност добре. Нямам помпа, това е лошото. Сега имам две емки. Добре, тук оръжие, май видяхме помпа. Не, само патрони. Добре, чувам чест. Чувам чест, а отгоре ще почупя малко материал, за да сложа рампа да се кача. Между другото, да, завръщаме с YouTube. Минита тук имам, окей. Лилаво пистолетче, найс, всичко е найс. Тук няма какво да правим, мисля, че друго. Така. Изчезваме от тук. Ма с помпа ме малко шубе. Даже не малко хора, трябва ми помпа, наистина е това чест. Ще бъде решаващия. Не решаващия, ама ми трябва помпа от това чест, наистина. Не! Шиш! И пак нямам помпа. Това синьото оръжие, ако може да го взема, и ще си взема рифта. Между другото ще взема рифта, защото ако има някаква много лоша ситуация, да рифтнеме. Или ако трябва да стигнем до някъде. Махаме минитата, взимаме рифта. И в момента инвентара ни е ето това. 2 емки. Това не го броим като цяло много вземка. Не искам да отивам към тия постройки, защото може да има хора и да ме убият. Защото просто те имат помпа. Мале, обаче добре, че отидох всъщност. Помпа. Даже 2 помпи. Е правилно тук. Взех 2 помпи и по различни видове, защото това са ми любимите помпи. Спамерската помпа и тази, дето е като спас, като пъмп шотгън. Сега отиваме към Салти Спрингс, локация с дронове. Аз имам 1 кил. И виждам дрон. Между другото, дроновете в Fortnite са много щупени. Като ги стрелните, много хубави. Човекът е АФК. Не е АФК всъщност. А се хилва. Той не е АФК, а се хилва. Трябва да сме тихи. Махна се. Ако стане някаква неприятност, имаме рифт. Шит! Сбих се. Чух как един снайп на друг. И направо ме хвана якото шубе. Его там. Даде ми ачивмент за Survivor, а там има още един, който май ме вижда. Идва ли към мене този пичага? Ако идва, то е добър. В момента кемпия просто. По-бързо, давай. Скриваме се за този рибулдван. Да взема ли RPG-то на място на спамерската помпа, се чуда. Не, т.е. един патрон не си заслужава. Мисля, че ще ни се наложи да рифтнеме. Така. Еко там.
Той е мега добрия. Рифтваме. Той е много добър им. Така се отиваме към другия рифт. Отиваме към този рифт, за да рифтнем и от там. Така, рифтваме и от тук. И отиваме към Tilted. Там е доста пренаселено, доста страшно. Но ще ни се наложи да отидем и в Tilted. Така, тук. Чувам ги как се стрелят. Аз продължавам да съм си с един кил. И то с това Наруто, дето го пикекснах. А, не Наруто. Колко ли се казваше това печала? Аз ги чувам как се бият. Искам да ги убия. Ги, точно пред мен. Така, минус 55. Бате, какво става, бе? Минус 80 на единия, на другия минус 30. Има някакъв схраст. Абе, тия да не са се съюзили, бе. Така, минус 30. Убит! Убихме го. Не се притесняйте. Бегаме. Абсолютно. Лагва ми! Много ми лагва. Хора, много ми лагва, съжалявам за което, ама ужас. Имаме 2 кила. Добре. Добре, отиваме тук. На единия му набих 80, аз можех тия и двамата да ги убия. На единия му набих 80 с лилавият пистолет, чувам го. О, не, той е добър. Стига, бе, брат. Добре, набихме му 55, минус 55 като цяло. Добре, не може да ме оцели с тактикала си. С пистолета ще ми се наложи. Какъв е този интернет, който имам? Така, минус 20. Не, бе, какво става? Гледайте, хора. Погледнете за какво стана въпрос. Той, ако има хубав интернет, да съм го изпарил до сега. Минус 50, минус 28, той е на един хит. Аре, бе, пичага, бе, умри, бе, пичага, толкова ли много искам? Yes! Трети кил. Добре, успяхме трети кил да направим с златният ни скар, който взехме като убихме тая дефолтката. Леле. Виждам човек и ще бягам. Стигат ми 3 кила. Просто ми стигат. Те се бият натам, аз не мисля да се включвам. Особено като виждам толкова много постройки. С джетпакчето малко ще отидем нагоре. Бързо, джетпак, бързо. Не! Видяха ме! Трябва да бягам с всичките сили, които имам. Иначе съм пътник. Тук се бият. Тук яко се пердашат. Обаче аз не мисля да съм част от тях, честно казано. Защото сигурно са добри. Мисля да ги атакувам всъщност. Ето оттам мисля, че имам шанс да го... Обаче това, дето ме стреляше оттам, може да дойде и да ме изненада неприятничко в гръб. Тук, значи там се бият 3. Аз съм 4-тия.
Единия минус 54. Ще се опитам да го оцеля с пистолетчето. Ако той успя да го... Шит! Ще строиме... Не! Какво направих аз? Аз съм авка. Така, ще построиме нещо. Стена. Не, оцели ме. Не, бързо бе, помпа, презареждай се бе. Баси тапанарската помпа. Има някакъв друг. Дойде ново third party. След като аз third party и за малко ме убият, сега дойде ново third party. Само дано не ми изтече батерията точно в най-неприятният момент. Добре, хора, всичко е наред. Няма да се крия в тая къщичка. Имам 3 кила и съм топ 16. Така. Имам един патрон и в двете ми помпи. И ми трябват патрони. И в скара имам 22 патрона. В пистолета ми имам 9 патрона. Тия неща не са на добре. Но иначе 3 кила като за първа игра не е зле. Световният рекорд по принцип е 50 кила за една игра. Което е... Буквално аз съм с 47 кила по-малко, просто толкова много разлика. Кил рекорда ми е... Ако на OG Fortnite сега е 9 кила. Принцип и от преди, когато бях доста по-добър, е 20 и нещо кила, но не знам колко 20 и колко. Защото аз преди си бях доста стабилен. Честно казано. Аз преди си мислех, че Ninja е най-добрият играч на Fortnite, ама се оказа, че не е точно най-добрия. Най-добрият в момента е Mongraal, поне аз така мисля. И може би е така. Маля, това ако беше помпа, щях да взема патроните. Ама нищо, то е емка. Падат някакви неща. Някой е отворил пратката. Шиш. Yes! Тук ще сложим една стеничка. Ей, тук може да кемпя. Не, то зоната ще тръгне сега. Значи, каквото и да направим, топ 10 съм. Топ 10 съм и се бият в момента. Еми, добре. Има отгоре чест. 9 хора. Много внимателен. Трябва да бъда просто защото сега играят истинските прота. Шит! И някой се опитва да ме стреля. Отгоре. Его. Почти успява. Ние ще му вкараме един. И ще го убиеме, както видяхте. 4 кил. Добре, вкарахме един с помпата. Обаче и там видяхме, че има някой. Това си мислех, че ще ме убия, ама не успя. 7 души сме. 7 души сме. Зоната тръгва. Аз също трябва да тръгвам към кръга. Към безопасността. Този джетпак иначе доста ни оправи нещата. Така. Ще минем до Tilted. Няма да минавам през Tilted, защото може да има хора. Затова ще минем до Tilted. 6 хора сме. Мале. Аз като го убих, то зад мене мисля, че видях някой. Леле, хора, да знаете колко съм напрегнат. Наистина, много ми е напрегнато в момента, какво ще става. Така, значи, щом има пратка... 5 хора сме. 5 хора сме. И там виждам един.
който отива на там, обаче, а не към мен. Това е добре. Тоест той не ме е видял. Скарам и имам обаче много малко патрони. Добре. Трябва внимателно да отидеме насам. Много внимателно. Без да ни чуват, ще клекна. По-добре е да клекнем. Така. Клякаме пак. Добре. Хора, да знаете, аз играя от клавиатура и мишка. По принцип FIFA играя с джойстик, но обаче не може да играя Fortnite с джойстик. Просто ако играя Fortnite с джойстик, хич няма да е добре. Така. Трябва да скриеме някъде зад мене. И това ще е, може би, краят. И това ще е моят край, хора. Пето място. Пето място ми доста добре. Е петото място. Да, окей. Да, ще кача стори, ако има коментари, може да ме ги въведете отдолу, как да стана по-добър на Fortnite. И да, надявам се да ви е харесал клипа, хора. Ако ви е харесал, лайкнете, коментирайте. Не, всъщност не можете да коментирате, лайкнете. Ако не сте се абонирали, се абонирайте, треснете камбанката, ако не сте го направили. И чао!